Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 мини-игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете лайк бутона и се абонирайте, като се включите и към банката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрито ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOPBG. Освен това, днес от 16.00 съм нажил във Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay през цялото време. Линк към нея може да откриете долу в описанието. Идвайте и да се забавляваме. А сега, приятно гледане. Power Dash. Защо са тия покуци? Ох бе, Чарли! Майк! Саше застана зад теб. Не, базикам се. Кафяво. Сам съм тука. Къде го бе? Айде, половината свят замина. 14, да, 9, добре. Близо съм до победата вече. Близо след първи рунд. Just Alex, да? Само ми пиши в Discord. Розово. Спирам. Рум, яре да умреш ти. Не може, заклещихме се. Изтръпвам. Той как е жив, бе? Ей, Чарли, мирен договор, докато не умрат всички. Мирен договор. А, някой пусна буст и умря. Супер. Аз ще карам зад Труми, за да мога да го изнеса. Той се пазавъртя. Червено. Така. Останахме трима. Аз, Чарли и Руми. Чарли, остави ме аз да го изкарам. Ти живей. Абе... Като гледам, няма да живееш. Браво. Синьо? Умря! Ей, задържа се! Чарли умря. Обаче, добре, аз и Руми, едно в едно. Аз погледнеш назад, да видя къде съм и... Ела тука, моето момче! Ела тука! Кой зад кой ще бъде, а? Кой зад кой? Да видим Васето как умира. Мачкай! Удри! О, купчета! Айде! Турбо, ще пътуваш ли? Не, мале какъв здрав гъс имаш! Ужас! Не. Чарли, замина ли бе? Още малко. Мен да не ми викат Басило. Ох! Маля, ама верно мога падна, не. Айде. Чакам да умреш. Как да избутам Басило? Не видях да умираш. Добре, някой друг ще го избута. Чакай, кой да си харесам. Е този, виж, е този тежки. Гледай го бе. Абе, Турбо, я се разкарай. Това, че си взел клас лом, не значи да тормозиш по-малките от тебе. Това прилича на консерва твоето! То е. Паднах! Мами се ви мръсна. Yes! А така, Чарли, харесваш ми. Охо, още двама падат насам. Добре, останахме 10 човека май. Така. Ух. Сега обаче нататъка става трудно. Аз с моята количка, освен да ги гаделичкам, друго не мога да направя. Василе! Чакай, давай нагоре. Опитвам се. Ей, то ти помогна! Севас ти помогна и падна! Ох, Турбо! Аз знам каква ти е целта на тебе. Ей, така да блокваш, ще те да те блъскат, знам. Те така правят тия големите. Да. Ето виж. Айде! Да! Джей, биела! Падни бе! Изкачи се! Копчето се завъртя! Да. Фокусирайте турбо всички! Дай си работата бе! Фокусирай турбо! Ох, какво съм ти направил за тебе? Е, ти на мене нищо, ама ще ми направиш, ако не умреш. Ох, то започва само да се върти. Човек, аз нямам контрол над колата! Тя си завива сама! Да. Не, Руми.
Така, така. Лош, оп. Лош Уелбрик. Добре, горе съм. Мале, 6 човека. Това купче подскача много лошо вече. Оп, от тая страна сме. Опа! Йес! Йес! Тук го загина. Скарах хромот. Браво, браво. Лай от брика май умря и той. Хромото не е доволен. Оп, жив е. Падна? Трима сме. Бомбата. Аз също трима. Лайот, няма да се получи, съжалявам. Не си давам победата. Въпреки че не се знае дали ще спечеля, но все пак ще се постарая. Не си го как ще умре. Ух. Така е близък план. Не, не, турбо няма. Близък план. Опаля. О, някой фръкна. Никой не е фръкнал. То това се върти твърде бързо, че да фръкне. О! Ей, самай! Не. Руми е по таван! Ма това се върти прекалено бързо. Да, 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 твърде бързо е вече въртенето, човек. Ама като спектейтваше много бъгало това нещо. Висива с 4 по 4, единствено. Аз ще играя. Аз ще играя по-предпазливо. Върти, върти, бягай надясно, надясно, надясно. Чакай, чакай. Там си. Там си, там си, там си. Там съм, там съм. Така. Дай, так. Дай напред, напред, бързо, бързо, бързо. Давам, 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 давам. Опа! Газ сега, газ сега, газ сега. Надясно, нали? На къде да давам? Да, да. Ето човек! Така. Какво? Умрях. Не. Не. Майчица мила! Да, направо, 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 наляво. Добре, той ми помогна, той ми помогна. Айде падай! А, виж го левитира! Задържа се. Надясно, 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 малко надясно. Мисля, че знам посоките, човек! Давай надясно, я, ей! А, така. Добре, стой. Он е изпадна. Лай, от Брико става само. Той е добър. Избутай, просто го избутай. Няма да стане работата с блъскане. Трябва да го блокирам. Блокирай, блокирай го. Той, той това ще иска да направи. Да, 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 знам, знам. По-дълго играч. Въй! Не? Много е добър той, но... Василий, давай, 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 давай. Давам, давам. Майко, а можем ли двамата да спечелим? Ема, Уник, здрасти. Няма да може. Минута, минута и 38 можете до дрон да го докарат. Ама това е това. Това ти игра, това... Оп. Не дай да бягаш твърд. Не, не, внимавай посоката. Знам, знам. Аааа! Стой! Не! Не трека. Човек, ужас! Все пак стана яко. Това единствено ще го играя, за да бия Чарли. Кой беше? Майко, ще избие... Ах, как ми избяга си. Труба. Ще те убия. Някой от червените. А това беше Васил. Размятат го като парцеля на колко е. Анди? Да. Ти от кой отбор си? Розовия. Аз? От розовия. Що? Не мога да го оцеля. А, обърнат. Василе. Я, не дай да се излагаш. Ей, турбогат. Дай! Вика, дай. Ужас. Видях си живота на лента. Майко как блъскат. Майко как блъскат. Рипва се. Няма, няма. Промуших се. Проблема на циклона е, че е твърде нисък отпред. И когато нямам скорост, не мога да се, не мога да се покача. Да, има, има този момент. Аз заради това циклона гледам да му махам предния спойлер. Ах. Ами аз забравих. Ама така съм като снегорин пък. Чакай, сега сте много тежък. Много, много сте тежки хора. Така. Назад. Добре. Тук оцелях, това е важното. Не можахме, не можахме. От нашия отбор са най-много хора. Дано така си и остане работата. Добре.
тука няма, няма. Супер. Жив съм. Ей, сега вече става много лошо. Викаш, жив съм, бе. Най-трудният момент настъпи. Така. Не. Оцелях. Супер. Мале, каква си вързива се. Едно в едно с Руми. Мале. Румче. Аз си вързия ли? Няма такова нещо. Браво, бе, Василе. Вързия така. Yes! Спечелих! Мачкай! Леле! Що не умря, бе? Защо? Твърде рано. Човек, отзаде спойлера ми е като дръжка на ръчна количка, честно. Не, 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 не. Кой беше това? Рано. Бягай, бягай оттам, бе. То в началото е твърде лесно. Може да игра с вас тези мини игри. Да, daivanek.com. Ви се опишете F8. F8, brazers.com. Ох, други тези как се удариха. Хром, бягай, бягай, бягай! Загина. Кой взе буста? Той взе буста? Боле, боле, боле. Моят съотборник умря пред очите ми, това ще го помня цял живот. Кой е Васил Калинч? А, Борко Димън Драгвата, знаете. Не, тот с Димън Драга никога не знаеш кой ще повлече. Изчезвай, ме! Гледай го, гледай го, гледай това проти. Ей, останах сам от отбора ми. Сега ще видите. И сам войнат е войн. Да, точно така. О! Турбо! Василе, я изчезни. Стой ти покажа един пръст. Избери си кой ти покажа. Ох, бе! Къш! Аз играя за победата! Ох, ох! Я да видим сега. Така. Добре, жив съм. Айде бе, гадове! Мазбри, как успя да се спаси? Човек? Еми, може го човека. Абсолютно рикт. Абсолютно рикт, не? Оп! Така. От всеки отбор по един човек. Нека най-добрият спечели. Турбо Димън Драгваш! Турбо! Турбо! Бяга оттам, Васи! Какво направи, бе? А, не, не мога. Червените взеха добре. Едно нещо ми хареса. А, ние ли спечелихме? Uh-huh. Удри! Бомби! Майко, как ми се затъжил, ще изиграя цялата сесия, от до. Да, да. Сега ще откажа още на първото турбо, дай да го таргетнем. А, две бомби са! Айде, Чарли, замина май. Това успех. Не, къш, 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 къш. О, така с две бомби е доста по-трудничко. Днеска сме без скълъри. Да. Ой, турбо, турбо, внимавай! Майко. Гледай бомбата! Пази се! Аз се пазя. Айде, гърми! Поживо, поздраво! Казах ли ти, Чарли, че ще умреш? Този се беше запътил към мен! Той някак му скочи отгоре. Крисайка. Леле! О, така. Деймара! Не! Не бе, Иванех! Иванех ме блъскаше към бомбата! Въй как ми върза! Вау, Брика прави абсолютно същото нещо между другото. Бута другите към бомбата, нали? Гадняр. Да. Аз на друга да ще го бутна него. Къде е той? Къде е той? Кажи ми къде е. Не знам къде е. Давай я на някой. Ей, тук има един митко, който е по таван. Вече не е по таван. А, Wild е с бомба! И гони мен! Абе, тая кола нещо много върти, бе! Така, какво стана? А, отиде на там. Митко?
Лайл да замина и Митко замина. Добре. Пак ли аз бе? Чудно, чудно. Направо прекрасно. А как го изтървах? За най-добрия кмет! Атентати! 24-7! Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Леле, помислих, че ще скочиш върху мен, Турбо. Той се спаси? Не знам кой, не знам кой си замина, ама... О, ес! Човек, настръхвам вече. Две бомби тука. А, скочиха надолу. Те го я пипири за си човек, мале, как се прецаках. Добре, чудно, чудно. О, Турбо! Замина. Замина! Те правих абсурдно също, гледай ги бе! Гадината мръзда се вас. А, ес! Това се прецакам. Нищо не мъги. Браво, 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 браво. Чудно стана. Пази, нали знаеш, че не можеш да ме хванеш? Оле-ле, оле-ле, оле-ле. Отказа се, отказа се! Така, сега само трябва да се надявам, че не съм бомба. КВО?! До тук ще приключвам с днешният епизод, надявам се да ви е харесал и да ви е бил забавен. Ако е така, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!